Тази вечер е специална, канят ме на 100 неща. Гости, бар и 3 концерта, партита до сутринта, сериали до зори и бордови игри, цъкане на клипчета, писане с бившата. Тази вечер е специална, що не пусна и пералня. Само още 5 минути, утре все ще го избутам. Мисля да се наспя, ще взема да се наспя и дано не ви засегна. Тази вечер ще си легна. Смятам да се наспя, избирам да се наспя и дано не ви засегна. Тази вечер ще си легна. Всички поводи да се наспиш. Икеа.